Нека сега по този повод, в този хубав светъл празник, преповторите брачния обет, казат от преди 50 години. За целта ще ви помоля да станете прави, да се обърнете един срещу друг. Първо, господата, аз, твоят съпруг, обещавам да продължа да те обичам, да се грижа за теб и те закрилям, да ценя това, което ми даряваш и правиш за мен, и да ти бъда верен до края на дните си. Сега, дамите, аз, твоята съпруга, обещавам да продължа да те обичам и да те подкрепям, да бъда до теб добро и лошо, болест и здраве и да ти бъда вярна до края.